Весела Коледа и успешна нова година пожелаха на своите родители и приятели децата от ЦДГ Славейче в Кюстендил. Празничният си концерт мълчуганите направиха в читалище Братство. Мълчуганите от детската градина направиха коледен концерт в голямата зала на читалище Братство. На сцената се изявиха бъдещите първокласници от група Джудже и техните 3-годишни приятели от група Кукиче. Много музика, танци и песни прозвучаха на празника. Децата пресъздадоха и обичаите, свързани с посрещането на Коледа. Поздрав към децата отправи директора на второ основно училище Даскал Димитрий Румяна Рапатинска, която беше между официалните гости на коледния спектакъл. Поздрави ги и директора на градината Соня Сотирова, която и по време на празника се грижеше да няма сълзи в очите на най-малките. След една седмица настъпват най-хубавите празници в година. Бъдни вечер, Коледа и Нова година. Това са празниците, които всички очакваме цялата година с нетърпение. На вас и на вашите учители, на вашите елеви, на вас, уважаеми родители и гости, желая здраве. Пожелавам ви през цялата година да получавате само добрина, доброта и човечност. Всяко дете очаква Коледа с нетърпение. И без значение дали е готово, то за истината за дядо Коледа, срещата му с белобрадия старец, изненадите и лакомствата, които го очакват, оставят незабравим спомен в съзнанието му. Това беше и най-чаканият момент в празника – срещата с дядо Коледа и желаният подарък.